Набързо плана за днеска: от село Балша до село Царичина и обратно някъде около 25-6 км с около 800 метра положителна денивелация. Вчера валя цял ден тук, то в цяла София валя. Много ще е кално, много ще е мръсно, ама трябва да се пробват някои нови неща. Новите щеки на Black Diamond, които си взех да видя как ще са. Новата стойка за GoPro-то за гърдите, защото аз такова нещо не съм носил никога през живота си. Искам да видя как ще е, за да мога да си го ползвам. Изглежда удобно. Новите маратонки, които са толкова чисти, че чак не ми се иска да ги подкарвам. Speed Cross 6, не знам дали ще се види от колата. Със сигурност ще изглеждат по много по-различен начин след около 3 часа. И общо взето това ще се пробва нова екипировка. Времето е слънчево, облачно, дано не ме пука дъжд, не го дават по прогноза. И така, ще се включиме по някое време, като стартираме. Първият километър и половина е ужасен. Кал и пързалка. Нагоре надали ще е по-добре. Ето тук сигурно се вижда на камерата. Просто краката ти почва да тежат тон и половина и не може да става въпрос да тичане. Ужас. Малко апдейт. Трети километър. Сега тук, понеже сме малко по-високо и е малко по-хладно, калта не е отпуснала и се тича сравнително добре. Макар че вече това за да става и предполагам се вижда през какви неща се преминава. Нагоре не знам как ще е. Ще го видим на движение. Сега е важно да не затънем. Ето едно приятно спускане. Сравнително беглен терен. Калта е много малко и тук може да се тича. Супер. И хубавото, че поне замръзнал. Не е толкова. Ето тук препятствие. Ужас. Lap 6. Lap duration 6 minutes and 16 seconds. Lap heart rate 165. Lap descent 21 meters.
ще спра да покажа чисто новите Speedcross шестици, но по-приличат. Айде, след малко. Докато катерим този баир, ето го, да направя след първите почти 7 км малко равносметка. Първо обувките, те какво ги коментира? Solomon Speedcross 6, брутални обувки. Жалко, че в момента приличат на все едно са били на война. Щеките, по-удобни и по-леки щеки не съм носил никога през живота си, а не да не съм сменил много, но това са щеки за бягане, карбонови, са доста леки. Нагръдника за камерата, не знам дали се вижда, значи удобен е, държи камерата стабилно, но ако не мислите да правите сте филмчета, по-добре не го носете, създава излишна тежест. Не че е неудобен, но си е допълнителен товар. Сега аз го взех да пробвам как се случват нещата с него, нали, дали ще е удобен за бъдещи заснемания, най-вече като хода на планина, когато ще ми трябва двете свободни ръце. Двете ръце са ми свободни, но тук е за тичане, за бягане. Да си кажа как. Продължавам нагоре. Тук калта стана малко по-щадяща и не е толкова лепкава, може би, защото съм на по-усойно место. Шегови е. За момента това е. Наближавам 10 км и остават още 13. Тук ще спра да направя една почивка, да хапна нещо, да пия малко електролит и продължавам. Това е най-далечната точка, до която съм стигал по принцип. Вече показателите, не знам дали ще се види на камерата, 1065 метра. Какво следва тук насетне, нямам идея. Толкова сега. Влязах вече в Царичина, видях първите хора, туристи някакви, отиваха не знаем къде. Първите къщи, лайовете на кучетата, може би са в някаква крайна махала или не знам точно. Опа! Излязах вече на някакъв главен път. Имаше близка среща с кучета. Очаквано. Тук ще използвам малко да отмора и да изпия едно гелче. Ето ги. Тамица. Плодови. Ето, вече официално в село Царичина, не знам дали се вижда табелката. Ето я. Сега ще ходим да видим легендарната дупка.
Това е малко отклонение от маршрута, ама си заслужава. Ето, тук 90-те години военни си идвали да копаят. То историята има в достатъчно клипчета и информация. Да не говоря глупости, сега си направя една снимка. Излязах от село Царичина. Вече съм пак на черно, леко изкачване. Аз съм идвал и друг път в това село и е много готино. Обаче защо бе българино си такъв мизерник? Защо трябва да си съсипваш хубавата природа с личните лайна? Къде си изхвърляш? Беше превърнато на бунище. Толкова гнусно и толкова гадно. С неща, дето най-вероятно ще се разградат след сигурно милиони години. Ама на селянина прост не му пука. За него е важно си свърли мизериите. И с това не искам да обиждам хората от село, а използвам по-скоро селяндури. Ужас. Хубавото беше, че нямах драми с кучета. Вече не